Каква трябва да бъде българската позиция от тук нататък през следващата година в преговорите с Македония? Такава, каквато е била винаги. Отворена за диалог, отворена за бизнес отношения, защото, пак ще кажа, много пъти са правени такива опити, отворена за и с желание да помогне на тази наша най-близка, кръвно близка държава и народ да влезе в Европейския съюз и на границата си ние да имаме не враждебно настроена държава, а приятелски настроена държава. Това е нашето желание. И ние никога не бихме жертвали обаче, пак ще кажа за не знам кой път, нашата, своята ни идентичност за някакви други цели. Мисля, че това ще бъде изключително грешен ход. И струва ми, че той се разбира вече от всички. Смятам, че това е един изключително сложен въпрос. Той опира първо до еманципацията на Република Северна Македония, пак ще кажа, от сръбската зависимост. И оттам нататък да започне да изгражда вече свои отношения, своя самостоятелна политика. Българската ръка е винаги протегната.